Здравейте, вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Илана Левиева Сойер. Защо един американец с успешен бизнес и интерес към политиката иска български паспорт? Ще научите след малко. Ще ви запознаем и с един много симпатичен обитател на Даунинг Стрийт 10, резиденцията на премиера на Великобритания. Фармацевтичната компания AstraZeneca очаква да достави по-малко от половината от договорените ваксини за Европейския съюз за второто тримесечие на тази година. Това съобщава Reuters, като се позовава на анонимен източник от институциите. Агенцията отбелязва, че това може да провали плановете на общността да вакцинира 70% от европейските граждани до юли. С още новини по темата на скайп линията ни сега е нашият кореспондент в Брюксел Десислава Апостолова. Деси, как реагират в Брюксел на тези публикации? Има ли потвърждение на информацията? Добър ден от Брюксел, Йони. Малко след като се появи информацията на Reuters, в други пък европейски издания, сред които Политико, се появи информация от говорител на AstraZeneca, който твърди, че фирмата все пак ще изпълни своя ангажимент към европейските държави за второто тримесечие и ще достави обещаните 180 милиона дози. Такава е уговорката за вторите три месеца на годината. Знаете, че фирмата вече обяви, че ще съкрати доставките за първите три месеца, така че новото съобщение, по-скоро новата противоречива информация започва да изнервя вече европейските институции. За сега няма реакция от Еврокомисията, но евродепутати коментираха днес пред журналисти Off the Record, че всъщност фармацевтичната компания не трябва да се държи като търговец на автомобили втора ръка, а да мисли не само за качеството на своята ваксина, но и за своето реноме, защото никой не се съмнява според тях, че ваксината на AstraZeneca е добра, но все пак комуникацията на фирмата трябва да се подобри. В тази връзка утре евродепутати от две парламентарни комисии ще изслушат шефовете на големите фармацевтични компании, за да се опитат да получат отново потвърждение за навременна доставка и за гарантиране на производството. Някои европейски държави днес официално изразиха тревогата си от цялостната ситуация с ваксините. Как ще се занимават с този въпрос лидерите? Има видеоконферентна среща на върха на лидерите и това ще бъде основната тема, очаквано. Разбира се, Европейския съюз отново твърди, че вакцинирането трябва да се ускори. Няколко европейски премиери на европейски държави днес изпратиха писмо до Шарл Мишел, в което настояват за обща европейска позиция за това Европа да започне да произвежда ваксините си тук в Европейския съюз, за да не се стига до такива проблемни ситуации с доставките. Още повече, че вече трябва да се мисли и за нова генерация ваксини, които да обхващат новите варианти на коронавируса, които сега все още продължават да върват в Европа. Друга много важна тема от срещата утре ще бъдат и вакцинационните сертификати. Според Брюксел процеса на унифицирането в Европейския съюз трябва също да се ускори. Деси, благодаря ти. Ще следим новините от Брюксел и утре. Може да се каже, че моят следващ... Може да се каже, че моят следващ събеседник е постигнал американската мечта. Той има 8 деца и развива собствен бизнес, а след успешна кариера в армията. В последните години той се е насочил и към политиката. На скайп линията ни сега е Крис Досев. Мистер Досев, hello. Господин Досев, здравейте. Вие сте роден в Чикаго, живеете във Флорида, а баща ви е българин. Кандидатствате за български паспорт. Моля, кажете ни какви са съображенията, мотивите за това. Искате ли и вашите членове на семейството да имат български паспорт? Да, почти сигурно. Основният ми мотив е, че баща ми много се гордее с това, че е българин.
Той е напуснал България на 14 годишна възраст и много обича страната. В резултат на това и аз обичам България. И мисля, че е нормално да искаме да имаме български паспорт и се надявам, че и моите деца ще се възползват от тази възможност. Те пътуват много из Европа и едната ми дъщеря току-що завърши училище в Маастрихт. Там много и хареса. Вие самият говорите малко български, а вашите деца говорят ли го, знаят ли го? 8 до 12 години и едното от моето дъщери Кармен горе-долу може да мъчи с български, само разбира езиката и може да малко да говори. I see. Разбирам. Разбираме, че все повече американци от европейски произход търсят двойно гражданство. Пандемията с COVID и ограниченията за пътуване ли доведоха до това? Не, не мисля. Мисля, че по-важният въпрос е, че тази възможност съществува. Всеки действа според интереса си. И за много хора пътуването в Европа е важно, а много българи използват тази възможност, както и други европейци. Мисля, че това е чудесно и това сближава двата континента. Вие сте активен в политиката, член на Републиканската партия и се кандидирате няколко пъти в различни избори, включително и наскоро кандидатствахте за номинация за Конгреса в щата Флорида. След загубата на президентството, смятате ли, че ще има промени в Републиканската партия, структурата, стратегията, посланията й? Републиканската партия в момента преживява много бурни времена. Трябва да сме търпеливи и да видим какво ще направи или няма да направи новата администрация. До сега може да се каже, че трябва да реагираме на политиката на новата администрация и да решим какво трябва да се направи, за да се противопоставяме на тази политика. Разбира се, Байден обеща много неща на своите поддръжници, на своите избиратели и много от тях противоречат на това, в което вярват републиканците или което смятат, че е необходимо. С времето посланията и политиката ще реагират на дневния ред на демократите. И вероятно през следните 6 месеца това ще стане, но има време до 2022 година, когато следващите избори. Какво мислите за начина по който федералното правителство в Съединените щати реагира на големите студове в Тексас? Мисля, че това е голямо изпитание. Да, така е и е голям хаос. Имам приятели, които живеят в Остин, столицата, в Хюстън и в Сан-Антонио. Те не са виждали такова време. И основно проблемите са в това, че няма ток, а ние живеем във времена, когато всичко зависи от електричеството. На хартия работим добре, но изведнъж стават такива събития, които ни показват, че вече енергията ни е необходима за всичко. В момента хората в Тексас студуват и трябва да сме наясно, че не сме подготвени за енергия, която да отговаря на инициативите на нашите мечти. Ние в крайна сметка сме една икономика, която зависи от енергията, работим все по-ефективно, но вижте какво става, когато има извънредна ситуация като настоящата. Хората страдат, а федералното правителство няма представа как да реагира. И докато времето не се промени, просто няма да има възможности да се подобри начина, по който работят системите. Всичко това става около месец след
избора на след встъпването в длъжност на президента Байден. Какви ще бъдат следващите му действия и какви са най-големите предизвикателства, пред които е изправен според вас? Той говори за обединение на нацията. Ще стане ли? Не. Той направи всичко по силите си, за да не обедини нацията и същото въжи и за неговите поддръжници. Това е основната му грешка от самото начало. Той трябваше да убеди тези хора да не търсят втора възможност за импичмент на президента и да се покаже като лидер на всички. И той не го направи, което е жалко, защото имаше златна възможност за това. А сега кризата означава, че той върви по наклонената плоскост, без да има възможност да реагира и да даде възможност на хората в Америка да си поемат дъх. Това е просто стратегическа грешка. А какво ще направи? Това са политически решения. И хората обикновено разчитат на своите основни поддръжници, и това са либерално-левите в Америка, които подкрепят президента Байден. Той направи големи отстъпки за тях, но това никога не е достатъчно и другата половина от Америка няма да се примири. Това ги разочарова и подкрепящите Байден, така че той трябва да се оправи. А президентът Тръмп, който се подкрепи от другата половина американци, какво е политическото му бъдеще според вас? Много уместен въпрос. Той има много поддръжници. Говорим за повече от 70 милиона. Поне половината от гласоподавателите подкрепят президента Тръмп, въпреки събитието от 6 януари в Вашингтон. Аз подкрепям неговата политика. Смятам, че той направи много значими неща за Америка и надмина очакванията. Най-важното, според мен, като ветеран, като човек, който е служил в чужбина, е, че нашата нация и други нации не се оказаха във война. Много малко са хората по света, които осъзнават това, а това е наистина нещо много важно. Няма нищо по-лошо от войната. Нищо по-лошо. И той не си позволи нова война. На практика той спря включването ни в други войни, в Сирия или в Ирак. И за мен това е най-важното, най-същественото. За съжаление, хората, които не са преживяли война или нямат близки, които са преживяли война, не разбират колко е важно. Господин Досев, аз ви благодаря за вашия коментар. Желая ви здраве и да ви видим скоро в България с вашия български паспорт. Благодаря. Вижте и другите новини от деня, събрани за вас от Мартин Гицов. Присъда от 4,5 години затвор получи в Германия бивш офицер от сирийското разузнаване за съучастие в престъпление срещу човечеството. Прокуратурата в Кобленц доказа, че през 2011 44-годишният обвиняем участва в арестите на демонстранти в родината си. Задържаните по-късно са били изтезавани и убити. Продължава дело и срещу друг сириец. Двамата са избягали от гражданската война в Сирия и са получили убежище в Германия, където са арестувани през 2019. Защитата твърди, че обвиняемите са изпълнявали заповеди под страх от наказания за неподчинение. Процесът е първи по рода си за жестокости, извършени от режима на Асад. Правозащитната организация Amnesty International лиши руския опозиционер Алексей Навални от статута затворник на съвестта. Организацията заяви, че е била бомбардирана от оплаквания заради ксенофобски изявления на Навални, от които той не се е отказал. Говорител на Amnesty International в Москва заяви пред BBC, че разглеждат вълната от искания за изваждане на руския опозиционер от списъка като оркестрирана кампания за дискредитиране. След внимателна преценка обаче Amnesty International са заключили, че коментари на Навални от преди 15 години, в които той сравнява имигрантите с хлебарки, представляват реч на омразата, несъвместима с статута на затворник на съвестта. Първа среща на американския президент Джо Байден с чуждестранен лидер след встъпването му в длъжност. Той разговаря дистанционно с канадския премиер Джустин Трюдо.
Двустранният обмен на стоки и услуги е близо 2 милиарда на ден. Двамата лидери подчертаха приоритетите в общата политика по климатичните промени и Китай. Байден и Трюдо се ангажираха да синхронизират климатичните цели за постигане на нулеви емисии до 2050. Съединените щати ще помогнат на Канада за освобождаване на двама канадци. Демократът Байден се стреми към рестарт в отношенията с либерала Трюдо след трънливите отношения при управлението на Доналд Тръмп, отбелязва BBC. Запознайте се сега с котарака Лари. Звезда в социалните мрежи и главен ловец на мишки на Даунинг Стрит 10. Това е длъжността, на която той е назначен в дома на британския министър-председател преди 10 години. Именно тази годишнина стана повод медиите да си припомнят неговите звездни мигове. Лари явно предпочита да гони птици, а не да лови мишки, защото досега е хванал само 4. Въпреки това, той е популярен сред фотографите, журналистите и полицаите, които стоят на пост пред Даунинг Стрит. Лари има профил в Twitter, Instagram и YouTube, където можете да проследите срещите му с силните на деня. Ставал е повод за дискусия в британския парламент и е присъствал на преговорите за Брекзит. Лари е осиновен от приют и продължава дългата традиция вече 90 години на Даунинг Стрит да живее котка. Лари, със сигурност има късмет живота. Пожелавам това и на вас. От мен довиждане. Останете с Мариана Векилска и България в 60 минути.